Здравейте, уважаеми зрители! Ние се намираме в студиото на TV1, а вие гледате предаването Пътят. Аз съм Александър Илиев и днешната тема е Пътят на единството. Държа в ръцете си една невероятна книга. Такава книга трудно можеше да бъде издадена преди много години, но тя се появи сега и тя запълни едно гигантско пространство, което по някакъв начин разделяше нашата нация. Не, че нашата нация все още не е добре разделена от политически игри и сили, но тази книжка се опитва да каже много и очевидни и очевадни истини за българското население, за хората, с които живеем, с хората, които добре познаваме и всъщност недобре познаваме. Тази книга съдържа в себе си още една книга. В нея пише «Сборник Родина», издание на българо-мохамеданската културно-просветна и благотворителна дружба Родина в град Смолян. Книга 2, 38-39 година. По-нататък обръщам още една страничка и вътре е написано «Институт по история към БАН», «Институт по балканистика към БАН», «Институт по социология към БАН», «Исторически факултет», «Софийски университет Свети Климент Охридски», «Център за изследване на българите», «Тангра», «Танакра», Общобългарска фондация. Тази издателска къща, която предоставя книгата, днес е представена в студиото от господин Петко Колев. Вие го познавате добре от наше предно издание, когато говорихме за Пътя на българите. И моят въпрос е към него. Какво означава Дружба Родина? Дружба Родина е интересно заглавие, което тези млади мъже, българи, мохамедани, 20 годишни, са избрали за своята организация през 1937 година, която те учредяват. Дружба има значението на онова, което влагаме в земеделска дружба. Да. А родината е България. Да. Бях наистина потресен от това, което чух от теб преди години, когато ми разказваше за твоите първи виждания, как това би могло да се бъде възстанови. Кое е било химна на тази дружба? Тези млади мъже, които работят от 37 до 44 година за припознаване на българите мохамедани като българи, без да закачат религията, избират за свой химн «Мила Родино, ти си земен рай». Това всъщност е «Мила Родина» е първо химн на Дружба Родина. Да, по това време официалният химн е «Шуми Марица». Да. Кой открадва този химн от Дружба Родина и кой всъщност ликвидира това движение? Защото ние знаехме и учехме в наше време за дружбашите. Това бяха точно тези, които са основали онази еретична група от хора, които по някакъв начин искали да откъснат помаците от България. А то се оказва точно обратното. Тези млади мъже се захващат да извършат една огромна работа, и то с убеждение и просвета, по сваляне на фесовете от главите на мъжете. През 40-та година започват опити да убедят мъжете и да дадат свобода на жените чрез сваляне на фереджетата. В джамиите искат да се говори на български език, за да разбират за какво се става. И млади имами, които се присъединяват към тях, им дават тази възможност. 41-а година искат да имат свои български имена, защото Корана наистина не забранява на мюсюлманина да избере каквото иска име, както и Библията, специално проучвах също, не задължава християнина да избере своето име. Корана казва хубаво име. Българските имена са хубави имена. И от 42-а година до 44-та година 80 000 души избират мюсюлмани, избират хубави български имена. И оставят, както казват те, турците си имат своите хубави турски имена, арабите си имат своите хубави арабски имена. Днеска индонезийските мюсюлмани си имат своите хубави индонезийски имена. Нашите българи тогава избират 80 000 души, повтарям, хубави български имена. И след това тези младежи, дейци на Дружба Родина, са репресирани като фашисти. Химнът им е взет и 60-те години става химн на Народна република България.
И въпросът е какво морално право имаме като държава днес на този химн, когато ние тези младежи не сме ги реабилитирали. Те са просто били изтрепани по лагери. Да, една от множеството чистки по това време. Тази книжка най-вероятно има дълга история. За събирането на средства за такова издание, знаете, в това време на криза, вероятно са необходими титанични усилия, което накара и теб, и цялата фондация Тангра да предприемете този кръстоносен поход. Какво доказваме, какво показваме с това? Отговорът е много лесен. Първо, простото морално задължение, което имаме ние към делото на тези младежи, които първоначално са 10-15 човека, а в последствие стават около няколко стотин дейци на Дружба Родина. Тяхната памет е осквернена, те са набедени за какви ли не. По този начин искаме да реабилитираме самата Дружба Родина като закъснялото възраждане на българите мохамедани. Всъщност родинското движение по същество е възраждането на българите мохамедани, а пък основателя на организацията 37-ма година Ривбейския, след това Камен Боляров, и до края на живота си той е ликвидиран 51-ма година по измислен процес на Трайчо Костов. Камен Боляров е един Васил Левски на българите мохамедани. Мехмед Дървишев, първият имам, който се присъединява към Дружба Родина 38-ма година, 42-ма година приема името Светослав Духовников и е мюфтия. Това е един Пайси Хилендарски и Любен Каравелов, както се казва, взети заедно на българите мохамедани и герои на цялата българска нация. На 1 ноември ние би следвало да ги честваме. Да, като народни будители. Като народни будители, като те трябва да са в пантеона на нашите герои. Ние заедно избрахме това название на днешното предаване, Пътя на единството. Считаш ли, че това нещо води към единство нашата нация, и ако то е такова, по какво се различава от това единство, което долита отвъд границите на България? Други единства, за които ратуват други кръгове? Аз бих казал, че други кръгове въобще нямат идеята и интереса българската нация собствено да е едина. Говоря за недоброжелателите на България, не за приятелите на България. Ние не бива да си затваряме очите пред политическите явления, които се развиват пред нас. Тези хора в района на Пиринско и Родопите, бидейки българи по етнически произход и по култура и мюсюлмани, мохамедани, както те са се наричали в 37-ма година, по религия. Някои хора желаят да ги видят като помаци, които са нещо друго, разбирай, от българите, а други искат да ги видят като турци на базата на религията. Тези младежи 37-ма година, едно от големите достоинства на тяхната борба е, че те рано в света, тогава света все още не се е вълнувал 37-ма година от тия проблеми. Християнство, ислям, самоопределение, етнически малцинства, кой какви права има, света тогава е бил сляп за тези неща, докато в България, понеже кръв е капала от снагата на българския народ и още от завоеванието, турското робство 500 години и с такива отгласи до 30-те години, че и до днес ние сме били в състояние на решаване на тези въпроси, и Дружба Родина ги решава именно по този начин. Ние като издателство, като фондация, която милее за България, а не за Българистан, считаме, че единството с тези хора е културното, цивилизованото на 21 век. Единството е те да бъдат припознати от цялата българска нация като българи, заобичани като българи, прияти като мюсюлмани, разбира се, и да бъдат пример
на други смесени общества, бих казал и чисто мюсюлмански общества, с своята толерантност, с модерното си разбиране за религии, за култури и за единства. Вие гледате предаването Пътят на ТВ1. Аз съм Александър Илиев и днес говорим за Пътя на единството. Моят събеседник е председателят на Общобългарска фондация Танграта Накра, господин Петко Колев. Става дума за Дружба Родина, за това великолепно движение, което угасва, за съжаление, с първите комунистически стъпки в България, или социалистически, кой както иска да ги нарича. Хората биват изпратени в концлагери. Това, което се изфабрикува като квалификация тогава, че това е една фашистка, дружбашка организация. И днеска идеята е техните имена да се върнат отново чисти, като хора, които всъщност по народност са българи, приели ислямската вяра. Това е самата истина и ние знаем, че именно помаците, това са българи, които са просто сменили вярата си. Но те няма как да сменят кръвта си. Продължаваме нашия разговор с следната тема. Какви мероприятия бяха набелязани? Как се възстанови това движение? То не е родено под Молно тогава, то е било официално движение и днес като се върна на бял кон отново в нашето общество или как? Движението 37-ма година се учредява в читалището на Смолян. Той има своята съдебна регистрация. То действа официално със съгласията на тогавашните български власти. То е проверявано 39-40 година предвид влизането на България във войната, дали не е политически оцветено. Оказва се тогавашните стриктни проверки, че то е едно самородно, патриотично движение и оставено да функционира като такова. Да, гражданско движение. Гражданско движение в днешната терминология, не правителствена организация. Да. Разбира се, неговите сбирки са били под контрол с разрешение, доколкото част от тази територия е пригранична зона в уния смътни времена на войни. И движението 47-ма година официално се саморазпуска, защото то вижда, че след 44-та година не му е давано право да работи и дейците му са репресирани. Тоест тези хора са действали абсолютно в рамките на закона на България от 37-ма до 47-ма година, какъвто и да е бил този закон. И естествено то може да възникне само на законна основа днес. Учредено беше в аулата на Софийския университет от около 40 българи мохамедани предимно и българи християни в аулата, както казах, най-тържествено. Той избра своето национално ръководство, начало на което е академик Георги Марков, има свой съпредседател от Пиринска, от Пиринско, от западните Родопи, Манчо Джуркин, учител, от Рибново, свой съпредседател, Зарко Малинов от Смолен, журналист, собственик на вестник, българ-мохамеданин по происход, т.е. хора с отношение по проблема. Валя Балканска е член на националното ръководство, професор Христо Матанов, своята експертиза и квалификация на османист, Велко Давидов от Сатовча, ние с колегата Димитров от фондацията. И на 5 януари 2010 година решение номер 1 на Софийския градски съд, може би символично, не сме го преследвали, беше регистрацията, съдебната регистрация на Дружба Родина. Вече възобновеното. Да. Аз присъствах на един изключителен форум в Българска академия на науките, когато цвета така на българската историческа наука и не само на него, беше на представенето на Дружба Родина пред широката академична общественост. Тогава пя и самата Валя Балканска. И аз бях тогава с камера по твоя молба. Как откликнаха академичните институции на това, тъй като виждаме, че и това издание, и другото издание, то е подписано, то е, как да кажа, благословено и от най-високите инстанции академични. Но как реално хората откликнаха на това? По отношение на Дружба Родина,
има хора с грехове. Един от главните виновници, подбудителите на затриването, смазването на дружба родина е Кирил Василев, заместник командир по политическата част на Смолинския партизански отряд, днеска академик Кирил Василев. Тогава друг един деец на партията Палагачев, след това дълги години и той активен на висока позиция в Смолинската окръжна организация деец, не е водач. Те налагат, и тук в сборника документи има анализ на член-кореспондент Стоян Михайлов, озаглавен «Разгрома на дружба родина», на причините довели до разгрома и участниците, главните участници в този разгром. 60-те, 70-те години дружба родина е водена като вражеска организация и под наблюдение от Държавна сигурност, нейните дейци, разбира се, и наследници. И по тази причина, поради този страх, е наложено едно табу върху знанието за нея. В партийната литература се печатат клеветнически издания, без да се дава възможност да се успорете от дейци на дружба родина, че това е една фашистска организация. Защо? Защото славили монарха в джамиите, заместили изречението на завършващата молитва в джамията да живее 1000 години падишаха и да са славни войските му, 37 година, на арабски език, вече на български език, с да живее Борис III, цар на българите. Това е формалният повод, поради което те са обявени за монархо-фашисти. Схванати са като някаква враждебна на Отечествения фронт организация, защото те са отказали да се присъединят към БКП Отечествения фронт, схващайки ги като политически организации. Те споделят, че и преди 9 септември са получавали предложения от български политически партии да бъдат страна в политическия живот, но те са отказвали, защото казват, нашата е културно-просветна организация, а не е политическа, и ние политически амбиции нямаме. Искаме да завършим своята културно-просветна дейност сред нашите хора, българи, мохамедани в планината, и след това са саморазпускане. Това обаче не ги е спасило от неразбиране и от репресия, и поради тази причина чак до края на 80-те години организацията носи клеймото на фашистка, монархическа, вражеска, с други думи, и първите публикации вече свободни за нея 90-91-2 година, когато самият член-кореспондент Стоян Михайлов, в близкото минало секретар на ЦК на БКП по идеологията, разбира за организацията, за истинското съдържание на нейната дейност, за целите, задачите, значените, по които тя е действала, и възмутен, той пише този много интересен и силен анализ, отразен в сборника с документи. Да. Значи, доколкото разбирам, като човек не е напълно посветен в тази идея, въпреки че ние работим на тези фронтове за българската история и българската култура, заедно, доколкото разбирам, това е било разносилно да заклеймим читалищата, които също са държали портретите на царя, като нещо неправителствено, непартийно, и те са могли да бъдат закрити по този начин, както нещата, свързани с дружба родина. Да, очевидно, по тая формална логика. Да. Но в случая това е просто използвано като повод и претекст дейците на дружба родина да бъдат смазани. След това да не забравяме, след 1944 година обявената организация за фашистка служи като повод за подбуждане на българите мохамедани да върнат обратно своите фесове, шалварите, фераджетата, защото е отстранена причината дружба родина, която преди това ги е принуждавала да извършат, да се откажат от тези свои изконни традиции. И вече новата власт, отечественофронтовска, разбирай, власт на БКП по същество, им дава права. Т.е. тя се мъчи по този начин да ги спечели, по партиен начин да ги спечели за своята кауза, като ги същевременно отродява от българската нация. Ето това е, когато се намеси политиката в националното, в решаването на националните въпроси. И в момента имаме, разбира се, в джамиите преди избори
някои ходжи имами извършват политическа агитация в полза на движението на права и свободи, и това е още известен факт. Тоест, отново се използва религията, религиозните чувства, религиозния храм като трибуна за най-прости, даже бихме казали от време на време, долни политически игри. И виждаме още веднъж неизживяни рефлекси и скована българска държава, която не може да наложи ред в отделянето на религията от политиката и от държавния живот. Ние се намираме в студиото на ТВ1. Вие гледате предаването Пътят, а аз съм Александър Илиев. На гости ми е Петко Колев, председател на Общобългарска фондация Тангра Танакра, и говорим за пътя на единството. До сега ставаше дума за дружба родина. За тази организация, която е била ликвидирана някога, преди около 40 години, и днес тя отново е възобновена, и множество българи, които по вероисповедание са мухамедани, могат отново да възвърнат своите права като български граждани, каквито те лека по лека изгубват, скрити зад политическите игри на по-силни от тях организации, понякога дори и фирми, и даже и правителства. Има ли шанс днешният българо-мухамеданин да се почувства по-добре, повече българин, опирайки се на една такава, една от многото такива организации? Разбира се, тази е особена, уникална, използвам тази дума, която вече е станала паразитна в български език, но тя наистина е уникална, друга такава няма. Може ли той да се надява на това, че тук той може да намери място за своето истинско етническо и гражданско самосъзнание? Аз бих искал да направя следното отношение. Ние не бива да използваме израза днешния български българин мухамеданин или български мюсюлманин, т.е. българин мухамеданин, в този обобщаващ вид. Срещнах в Пиринско по Родопите десетки, стотици, сигурно са хиляди хора, които са абсолютно като нас, българи християни. Това уточнение българин мухамеданин просто е излишно, както те не ни уточняват, че ние сме българи християни. Това даже бих казал е подсъдно по днешните стандарти на правото и на човешките права. Ние няма защо да ги квалифицираме по този начин. Децата им учат по големите градове, по София. Много голяма част са сред нас. Изселили се от тези райони, специалисти, инженери, лекари, депутати, по нищо неразличими от нас. И тук е само една ретроградна политика на една политическа сила. Едно абсолютно безхаберие на нашата държава в последните 20 години. Един необясним страх на държавниците ни от най-висше равнище, не искам да споменавам думите, които ако нашата държава мъничко само работи в тази посока да защитава правата на всеки, бил той мюсюлманин, бил християнин, без да уточняваме даже кой какъв е, но българин и български граждани, нещата биха били различни. Тоест, тази организация веднага се припознава от десетки и от стотици хора. Искам да кажа, че в някои населени места проблеми няма. Златоград, Неделино и на други места. Хората там нямат никакви комплекси, по никакъв начин, даже околните вече българи християни, живеещи сред тях, не ги възприемат по друг начин, освен като българи. На някои места проблемите са остри. Рибново, знаеме, скандали, политически битки, както се казва, за едната българщина, която се атакува чрез ислямския фактор. И в този смисъл днешните хора от тези райони имат нужда, разбира се, че те най-тежко изживяват икономическата криза. Оттам се изтеглиха първо големите фирми. Заводите, държавните, техните поделения затвориха. Не, че на други места по страната е по-леко, по селата, но полските села имат големи площи и могат да развиват земедели. Да. И да се изхранат. Имаме места, където развиват туризъм успешно. А в тези райони, освен туризма, който не е непременно ски,
но ските Банско е едно, а пък на 30 км Сатовче е друго, шансовете са различни. И една гора, българска гора, която безжалостно се сече от някои, които с помощта на една политическа сила и с мълчанието и доброволното съгласие на други политически български сили се сече, някои се облагодетелстват, а другите гинат в мизерия. Изпращат децата си непременно в големите градове с заръка да не се връщат обратно, защото там те се чувстват притиснати, сегрегирани в известна степен. И затова аз не искам в това предаване и публично и призовавам всички да се откажем от термина българите мохамедани като такива. Не, в различните селища те са различни. В някои селища са абсолютно интегрирани, в други селища с техните проблеми, мълчаливо понасещи ги, защото натиска е много голям на някои места, а в трети селища просто борещи се. Да. В този смисъл Дружба Родина е някаква форма, в която тези хора биха могли да намерят своето собствено лице, своята реална идентичност. Да, българещите са българи мохамедани, защото при тях има известна част, които са помачеещи се, бихме ги нарекли, и други турчеещи се. Да. Якурода е добър пример за турчеещи се. Добър пример, добра илюстрация, по-скоро бих казал. Някои райони помачеенето, и то помачеене на антибългарска основа, българите християни са кауре. Има специален термин, т.е. това е форма на геури. Да. А пък за нас българите те са християни, да. Не за нас, така го използваме в негативен смисъл, а помаци. Да. И ние тук седим в едно положение на противопоставяне мълчаливо, на презрително в известен смисъл отношение едни към други, и това не е никак пътя към единството. Да. И бих казал, че държавата има много голяма вина за някои неща да са такива в този вид, но мисля, че не са нещата неспасяеми. Да. Тогава, когато отсъстват така наречените закони и тяхното реално прилагане, всъщност по-скоро реалното им прилагане и конкретна заинтересованост на власти и меещите, тогава ще се раждат такива сдружения, защото явно, че движението отдолу винаги е по-силно от това, което отгоре се спуска. Най-вероятно това е една от целите на Дружба Родина, вече възстановената, е да се възстанови този баланс, който други хора не могат да го реализират. Да, Дружба Родина е една форма на културен живот на хора, българи мохамедани, които искат да изповядват себе си като, просто като българи, като нормални български граждани. Знаем за помашки организации и движение. Наскоро по Триград възникна такова в Пловдив. Защо трябва да се наричат помашки? По каква логика трябва да се отделят тези хора от общо българската снага, както я бих нарекал? Ние можем само да предполагаме, че има отвън, че Гърция, гръцката държава, има проблем с това население. По същество българско, мюсюлманско по религия, което те искат да го кръстят всякакво друго, но не и българско, по възможност гръцко, но разбира се, че то не е гръцко. Такъв тип на тоталитаризма, на студената война, подходи на съвременната гръцка държава, измисленето на форматирането на помашка нация. Помашки език, разбира се, трябва за така нация. Издават се речници, които речници ние двамата, това за нас не са чужди речници за гърците, ако са те са. Турция, която има свой интерес, оказва, че има много голям брой. Няма статистика в българската държава на българи мохамедани в Турция, останали там по една или друга причина. В Косово, в Албания, в Македония има някои формулират целта си като изграждане на
балканска, културно обособена, славяноязична помашка общност. Yes. И това нещо има данни, се финансира от чужбина. Единството на някои нации и единението на нациите при тяхната културна идентичност в европейски контекст на някои пречи. Не е добре за някои фактори. Но темата на нашия разговор не е тази. Да. Вие гледате предаването Пътят на ТВ1. Аз съм Александър Илиев и темата е Пътят на единството. Ние разговаряме с господин Петко Колев, председател на Общобългарска фундация Тангра Танакра. Един от създателите и вдъхновителите, всъщност централната личност, която поема кръстоносния поход за възвръщането на дружба Родина. Това е една организация, обикновена, свободна, едно сдружение на хора, които са българи по етнически происход, но просто те изповядват друга религия. Сещам се поне за 15 човека, които познавам, които са я католици, я адвентисти, я дори буддисти и джайнисти дори има в България. Но те по паспорт са българи. Имената им не са, например, Дая Рупа или някакво друго име. Въпреки, че те имат някакви посвещенчески имена, но вътре в паспорта е написано българско име. Камен Димитров или Йорданка Пеева. Тези хора изповядват друга религия, но аз ги припознавам като българи. Всички около тях ги считаме за нормални българи. И деликатният момент с религията, това е личният избор на този човек. Доколко на тези днешни наши съграждани, приятели, хора, с които се срещаме, виждаме, спим в домовете им, когато сме някъде на курорт, доколко тези хора са равнопоставени с един български католик, адвентист, хиндуист или будист? Ако сме държава на 21 век в Европейския съюз, тези хора са абсолютно еднакви с всички нас. И всякакво разделяне от наша страна на тези, които считаме за по-широко скроени, би било грешка. И би ни поставило нас на място, което ние не си представяме, че сме. Нашата претенция е по-висока. Факт е, че под влияние на една насилна на места пропаганда, религиозна и политическа пропаганда, в някои селища има изострено усещане за небългарщина. Някои хора определено се отграничават от българската нация, назовавайки себе си там по различни начини. Това е едно малцинство. Ние трябва да погледнем с разбиране на тези хора. Тези хора по-своему са и жертва на фактори, които са по-силни от тях. Няма работа, ако ти не изповядваш определен поведенчески модел, ако не си облечен по определен начин. Няма билет за дърва. Детето ти не може да преподава в училище като млад учител, ако ти не споделяш определен тип поведение, политически нагласи. Всичко това е факт в някои селища на Република България в 2010 година. Да, и какво предлага Дружба Родина на тези хора? Тоест, как наши потенциални зрители, как да се свържат, какво да направят, какви постъпления и какво всъщност биха те получили от членството си тук? Как Дружба те, Родина... Да, извинявай. Как те ще затворят, ще излезат от този омагьосан кръг? Дружба Родина може на този етап с скромния ресурс, с който разполага. Той е скромен в материален смисъл, но е значим в интелектуален смисъл, в политически смисъл, чрез хората от науката, от политиката, които го подкрепят. Може да стане изразител на истинските процеси, които протичат по места. Когато някой човек от Рибново се оплаче за натиск срещу себе си, обвинението обикновено е, че той има някакви лични неудовлетворени амбиции, че той си измисля, че той преувеличава,
И всичко се свежда до личностни спорове. А целта е организация, която да обедини десетки и стотици хора, познаващи нещата, живеещи в проблемите на тези райони, които със своята почтенност да засвидетелстват истинност или неистинност на едни или други явления, процеси. Да. На първо време Дружба Родина прави това. И бих казал, още по-първа задача е да се реабилитира паметта на репресираните дейци на Дружба Родина, отдали и младите си животи за организацията, т.е. за България. За единението на нашата родина. За единението на нашата нация. Да. Аз ти благодаря много за това. И считам, че наша задача е да погледнем на тези хора с друго око. Защото разделението е нещо от миналия век. Днес е века на интеграцията. Ние живеем във времето, когато падат границите между държави, границите между континенти и ние отново се намираме на нашата планета Земя, в нашата родина България. И тук в България всички сме и трябва да бъдем българи, български граждани, независимо от нашата религия и от нашата етническа принадлежност. Гледахте предаването Пътят, пътя на единството. Мой гостенин беше господин Петко Колев. Аз съм Александър Илиев. Останете на нашата честота.